господин Бошков поиска думата, заповядайте. Уважаеми колеги, искам да направя една също забележка и една препоръка. Ще се обоснова с тази точка за 5 800 000 лева, които ще отидат към функцията разходи за външни услуги. В продължение на това, което каза и Милка Христова, разбивките, които не получаваме, са предпоставка за съмнения, за злоупотреби и за неправомерно разходване на парите. Докато не гласуваме доклади, в които имаме разбивки, в които всеки лев е посочен къде отива, няма да махнете съмнението, че този общински съвет приема решения, в които има съмнения за неправомерно разходване на парите. Това не означава, че има такова, но по начина, по който ни се представят докладите, по начина, по който ни се предоставя информацията, вероятно разбивката е някъде в някоя комисия, където трябва да я поискаме изрично, да отидем, да направим много по-голямо усилие, от което е с предоставения ни доклад, който да прочетем. Няма как да махнем това нещо като съмнение, за което се вярвам, че повечето от нас в този общински съвет искат да махнат в обществото. Благодаря за това. Бих искал да само едно уточнение за тези 5 милиона и 800 хиляди от господин Барбов. Нали, как ще бъдат изразходвани точно, защото укрепване на капацитет за управление на дейности за 5 милиона ми е интересно. Нали, чисто практически как ще се случи това нещо. Благодаря. Господин Барбов, имаше конкретно отправени въпроси към вас. Да, благодаря ви. А що се отнася до 5 867 490 000 лева за административно изграждане на капацитета на завода за отпадъци, нека госпожа Христо, която е до мен, да обясни в подробности за какво става въпрос. Благодаря ви. Благодаря ви. Да направя следното разяснение. Това не са пари, които сега те първа се реалокират. Това са средства, които са заложени още изначално в споразумението, подписано с Европейска инвестиционна банка. Да, тук господин Барбалов казва, че го и пише, но това е част от изискванията на Европейска инвестиционна банка, които са намерили отражение в заемното споразумение с тях, да се продължи укрепването на капацитета. Ако сте обърнали внимание, не става въпрос само за капацитета на завода и на предприятието за управление на отпадъци, става въпрос за цялостната оптимизация и продължаващо развитие на системата за управление на отпадъци на територията на Столична община. В този смисъл не си говорим само за обучения. Техническата спецификация на сайта, тя е достъпна, предварително е сондирана с банката, така че да имаме общо разбиране, че това удовлетворява тяхното изискване за осигуряване на устойчивост, но тук също така се касае както за СПТО-то, така и за администрацията на Столична община като такава. Това е една техническа помощ, която ще продължава 3 години и в този смисъл всички дейности вътре не са за да замазват нещо, което се предполага, че не работи. Напротив, те са за да ни позволят да направим нашата работа и работата на завода още по-добра. Благодаря, госпожо Христова. Уважаеми колеги, преминаваме към гласуване на проекта за решение по доклада по точка 6 на господин Дончо Барбов. Моля да гласуваме. 51 съветници са гласували, от тях 40 са за, против 1, въздържали се 10. Предложението на вносителя се приема.